Introduction, frase. Представяне мес, казвам си. I live in живея. I speak Spanish. Говоря испански. I don't speak Bulgarian. Не говоря български. I'm learning Bulgarian. Уча български. How are you? Как си? Nice to meet you. Приятно ми е. What's your name? Как се казваш? Where are you from? Откъде си? How old? Колко години си? What do you do? С какво се занимаваш? Работя като учител. I'm a student. Аз съм студент. I'm here on vacation. Тук съм на почивка. I'm here for work. Тук съм по работа. I've just arrived. Току-що пристигнах. I've been here for a few days. Тук съм от няколко дни. I like Bulgaria. Харесва ми България. Bulgarians are very friendly. Българите са много дружелюбни. Тук съм по работа. Току-що пристигнах. I've been here for a few days. Тук съм от няколко дни. Тук съм от няколко дни. I like Bulgaria.